Вулканичните изригвания са един от най-опасните и страховити катаклизми, които се случват на Земята. Наскоро, ако си спомняте, в Исландия отново ни демонстрираха колко зрелищни и унищожителни може да са те. Днес ще ви покажа какво ги предизвиква, какви видове вулкани има и ще ви споделя някои наистина уникални кадри. Преди това, пишете ми набързо в коментарите за какво друго искате да направя 50 факта. А сега се пригответе главата ви да направи като вулкан. Вулканите се явяват като нашия прозорец към недрата на Земята, през който може да надникнем. Някои кипят с лава, други издигат масивни стълбове от пепел. Трети заливат огромни територии и унищожават всичко по пътя си, а има и такива, които се взривяват със страшна сила. Подземната повърхност има около 1500 активни вулкана, а подводните са още повече, но точният им брой не ни е известен, тъй като сме изучили едва 5% от океаните. Предположенията са, че подводните вулкани може да са 10, че дори 100 пъти повече от земните. Самата дума вулкан идва от древноримската митология. Така се е наричал техният бог на огъня и ковачите. Аналогичен е гръцкият Хефест или пък славянския Сварог. А знаехте ли, че има вулкан, който се казва вулкан или вулкано? Намира се в Италия. От картата ще забележите, че повечето вулкани се намират там, където тектонските плочи се срещат. Това е и слабото място на земната кора, където магмата може най-лесно да избяга на повърхността. Всъщност, вулканите може да са няколко вида. Щитовидни, като тези на Хавай, например, които са ниски и лавата просто се разлива бавно. Вторият вид са лавовите куполи, които са малко по-високи, а в гърлото им може да има езеро от вряща лава. Пепелните конуси са третият вид и името им говори достатъчно. Това са тези, които най-често влизат в новините. Стратовулканите са следващият и най-емблематичен вид, защото те са онези огромни планини във формата на конус. Най-видният пример за такъв е Фуджи в Япония. Последният, пети вид се нарича супервулкан и от него трябва да се притесняваме най-много. Супервулканите имат огромни калдери или гърла, които са десетки квадратни километри. Изригванията им са катастрофални за цели континенти и могат да предизвикат промени в климата на планетата, като например вулканична зима, подобна на ядрената. За щастие, на Земята няма активни супервулкани. Те изригват на няколко стотин хиляди години, като дори се е случвало интервалът между изригванията да е над милион години. Обикновените вулкани, които не са изригвали повече от милион години, се считат за завинаги изтинали. Най-известният супервулкан е Йеллоустоун в САЩ. Само калдерата му е 45 на 85 км и последно е изригвал преди 640 000 години. Между другото се смята, че той вече закъснява с изригването си с няколко десетки хиляди години, но никой не знае дали това ще се случи скоро. Знаехте ли, че в Европа също има супервулкан? Намира се в Италия и се нарича Кампи Флагрей. Калдерата или гърлото му е целият Неаполитански залив. Учените активно го наблюдават, защото през последните години в района му са се случили доста земетресения. Дори са разработили и план за евакуация. Знаехте ли, че преди близо 33 милиона години супервулкан изригва и на територията на днешни Родопи, като оставя една от най-големите калдери в Европа – 34 на 15 км, започваща западно от Кърджали и свършваща чак до Асеновград. Смята се, че продукт на именно това изригване са небесизвестните Белинташ и Караджов камък. Ако сте ходили там, със сигурност сте забелязали специфичната скала. Така и така си говорим за България, дайте да минем и през най-младия, но вече изтинал вулкан у нас с името Кожух. Смята се, че последно е изригнал преди цели 12 милиона години. Не знам дали знаехте, но Витоша също е вулкан. Обаче значително по-стар, на цели 80 милиона години. Името Кожух сигурно ви е познато от местността Рупите, известна със своята геотермална активност и, разбира се, с Баба Ванга.
Тя, между другото, има зловещо предсказание, че вулканът там отново ще изригне и ще го чуят чак в София. Но учените казват, че няма абсолютно никакъв шанс. С ето този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми. Просто го въведете в браузъра си преди всяка покупка от там. Това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода ZARDES си остава The Clashers. Най-голямата концентрация на вулкани по света, около 75% от всички на планетата, са разположени по Тихоокеанския огнен пръстен. Линията, която следва сблъсъка на няколко тектонски плочи. Когато нагорещената от ядрото магма започна да се издига, налягането ѝ се покачва и намира път да избие. Веднъж излезе ли магмата на повърхността, вече е известна като лава. Обикновено нейната температура е около 1200 градуса по Целзий и изобщо не е здравословно да се стои наблизо. Макар че все ще се намерят смелчаци, които да се пробват и да се закачат с нея. В последните месеци в Исландия станахме свидетели на раждането на съвсем нов вулкан, който погълна намиращото се до него градче Гриндавик. Исландия, между другото, навлиза в нова вулканична ера, тъй като втори вулкан изригна преди около месец. Учени се опасяват, че това е само началото. Не знам дали знаехте, но по света всеки ден изригват между 20 и 40 вулкана. Най-активните в последно време са, естествено, в Исландия, Попокатепетъл в Мексико, опитайте се да го кажете бързо, Мерапи в Индонезия и, както винаги, Килауея на Хаваите. Освен слава, вулканите могат да изригнат и с горещи газове и пепел, сформирани дълбоко в мантията. Страховитите километрични стълбове в атмосферата са едно, но може да се появи и друг феномен, известен като пирокластичен поток. Това са супер горещи газове с температура достигаща няколко стотин градуса, в комбинация с сажди и малки камъчета, които пълзят по склона на вулкана със скорост около 150 км в час. Както се сещате, трудно може да се избяга от тях. Те помитат всичко по пътя си и покриват с плътен слой пепел. Понякога тези газови изригвания могат да продължат с дни, какъвто беше случая през 2010 година отново в Исландия. Пепелта в атмосферата парализира изцяло въздушното движение в Европа и между нея и Северна Америка. Ако си спомняте, около 100 000 полета бяха анулирани. Смята се, че един на всеки 20 души по света живеят в зоната на активен вулкан. Това прави около 350 милиона човека по целия свят. Те обаче поемат този риск заради плодородната почва, която обикновено се формира около вулкани. Знаехте ли, че в Япония има един вулканичен остров, в центъра на който има втори вулкан? Нещо като вулкан в вулкана. Той се казва Аогашима и в калдерата на големия вулкан има градче, което на няколко пъти е евакуирано. Там има изградени специални вулканични кухни, на които хората могат да си готвят. Задушават си рибка, зеленчуци и се възползват от напълно безплатната енергия, или айде, топлина, от недрата на Земята. Стигнахме средата. Дайте по един палец нагоре в подкрепа на видеото и да продължаваме с най-интересните факти за вулканите. Най-странното изригване на вулкан някога настъпва на 20 февруари 1943. Докато фермер от Мексико и жена му си копали невинно нивата, по средата й ненадейно се появила пукнатина, от която започнали да излизат камъни и пепел. Това станало край село Пиракутин, на което е наречено и вулкана, и в момента наблюдавате автентични кадри от раждането му. Само една седмица по-късно, на нивата на бедния човечец се появил вулкан с височина колкото 5-етажна сграда. Но и това не е всичко. Растежът му, скъпи приятели, продължи от цели 9 години и така достига височина от 424 метра. Между другото, около 3 седмици преди изригването, жители започнали да съобщават за страшен тътен и взривове под земята. Това, разбира се, е причинено от лавата, която си пробивала път нагоре. Смята се, че този новопоявил се вулкан никога повече няма да изригне, защото според вулканолози, той принадлежи към моногенните вулкани, които изригват само веднъж. Но нивата на човечеца замина.
Най-мащабното вулканично изригване, което човечеството добре е документирало, се случва в Индонезия през 1815 година. Тогава Тамбора избухва със страшна сила, взимайки най-малко 10 000 човешки животи. Взривът е създал огромна калдера с дълбочина от над 1000 метра, която може да се види днес. В наши дни най-големият активен вулкан е Мауна Лоа в Хавай, който между другото е известен със своите мащабни потоци от лава. Той е висок цели 4170 метра. Подводните вулкани също са много интересни за наблюдение, особено когато бълват лава. Понякога обаче нещата стават опасни и повърхността също е засегната. Често се образуват немалки острови по средата на нищото, които обаче в последствие изчезват. Най-малкият вулкан в света в момента е Тал в Филипините. Той е едва 310 метра, но си е малко злобничък, защото е един от най-активните в страната. Има 33 документирани изригвания. Естествено, вулкани има не само на Земята, но и на други планети. Най-високият вулкан на Слънчевата система се намира на Марс. Той е цели 27 км висок, или около 3 пъти по-висок от Еверест. Наречен е Олимп. Иначе най-активната вулканична дейност в Слънчевата система се наблюдава на Йо, спътника на Юпитер. Голяма част от Луната си е направо покрита с лава. В Европа през последните години нашумя една мода да се пият вулканични вина. Те са направени от гроздето на лузя, засадени директно в гърлото на действащ вулкан. От 2018 година насам дори има международна конференция за вулканично вино. Едно от най-известните изригвания в човешката история е това на Везувий, който затрива целия град Помпей. Благодарение на него обаче, пепелта запечатва града и така се превръща в най-добре запазеният античен град. Ако случайно искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала или си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която има някои наистина супер интересни загадки. Има ги по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! В Индонезия се намира вулкана Кава Иджен, известен със светещата си в синьо лава, за която вече съм ви разказвал. Тя съдържа много голямо количество сяра и затова гори с известния си синкав цвят. Най-силният звук в писаната човешка история е издаден от избухването на вулкана Кракатао в Индонезия през 1883. Смята се, че е пукнал тъпанчетата на хора в радиус от 65 км около него и звукът му е чут чак на 5000 км разстояние. Цели две трети от островът му просто изхвърчат в атмосферата и падат на площ от 1 милион квадратни километра. Смята се, че всичко това е съпътствано от цунамита, високи поне 50 метра. По експлозивният индекс, с който се мери силата на вулканите, той е бил 7-ма от 8 възможни до момента степени. Австралия е единственият континент на планетата, на който към днешна дата няма активни вулкани. Там, ако сте забелязали, няма и силни земетресения, тъй като си стоят комфортно далеч от краищата на една от земните плочи. Едно от най-катастрофалните изригвания през 20 век е това на върхът Сейнт Хелън в САЩ през 1980 година. Видеото, което наблюдавате, между другото е конструирано от снимки на загинал фотограф в близост. Само пепелта, която е изхвърлял в атмосферата, е покрила около 57 000 квадратни километра. Т.е. представете си половин България да е покрита с пепел. Обикновено си представяме вулканите с врящи езера от лава вътре в гърлата им, но всъщност това се случва изключително рядко. Към днешна дата езера от лава имат само 7 вулкана. Знаехте ли, че според различни класации, държавата с най-много вулкани е САЩ? Цели 170 броя. На второто място е Русия с около 160 броя и ако се спомняте преди няколко месеца също имаше доста силно изригване. Япония и Индонезия се борят за третото място с около 140 активни вулкана. Макар и напредването на вулканологията като наука, учените не могат с точност да предскажат кога ще настъпи следващото изригване. През няколко години гъсто населени райони са изненадани от вулкани и щетите са доста сериозни.
Вулканичната пемза е камък, който обаче не потъва във водата, ами плува по повърхността. Понякога огромни количества от пемза се събира по плажовете след изригване и гледката е наистина удивителна. Много често изригването на вулкан е съпроводено от светкавици, тъй като изхвърлените частици са заредени. Например, в момента наблюдавате тези в Гватемала, които са наистина красиви, а тези тук са от друго изригване, също в Гватемала. Вулканите могат да са опасни дори и месеци след като изригването е приключило. По склоновете им се натрупва страшно много пепел, така нестабилни скали и други отломки, които при един проливен дъжд тръгват мощно надолу, като така известните лахари. Това са мощни потоци от кал и камъни, движещи се със страшна сила и минаващи много километри. Вулканите, разбира се, имат и добра страна. Те образуват нова земя около себе си, която в много от случаите е и плодородна, както вече ви казах. Просто и трябва малко време да изтине и да се поразчупи, за да се обработва. Завършваме с факта, че учените днес търсят методи как да освободят налягането от магмените камери под вулканите и така изкуствено да предотвратят мащабни изригвания. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе, пък ако ви се гледат други видеа с факти, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!